В експлоатация са въведени фонтаните в по-голямата част от парковете на Стара Загора. През летния сезон предстои подмяна на 800 счупени фризове на пейки в зелените площи, съобщиха от Общински отдел озеленяване и комунални дейности. Ще бъдат пребоядисани пейките в парк 5 октомври и митрополит Методикус в станционна градина. Ще се извърши почистване и облагородяване на района на езерото Загорка. Ще бъдат разчистени хръсталаците и на 2 декара площ ще бъде посадена тревна смеска, съобщи Николай Стоев. Ще бъдат подминени общо около 50 декара тревни участъци в парковете на града. Работи се усилено и по зацветяването на зоните за отдих и по централния булевард. По график продължава работата на групата по височинна резидба наклони на дървета с издадени разрешителни по градските улици. В началото на юни ще бъде закупена нова 3,5 тонна вишка, с която изрязването на сухи клони ще продължи в парковете.